както в възложенията, които ценуваме ловните годишни, годишен членски внос или месечен. Годишен. Смятаме, че сме гласували, определяме годишен членски внос. Т.е. членският внос да бъде годишен. И сега предлагайте размер на членския годишен внос. Предполагам не по-малко от 100 лева, както в другите сдружения. Така, едното предложение е 100 лева. Други предложения? Значи средно в съюза, членския внос някъде около 30 лева. Моето сдружение е 30 лева. 30 лева. А Лев Соня сигурно свърза с... Общ. За стопанисване. То е 80, айде 20 лева отгоре от мен, 100 лева. Общото е това, да. Аз казвам иначе самия членски внос, а не общо, кое плаща. Но по някакви средства имаме по-големи възможности. Значи, доколкото четох обаче в това има и встъпителен и годишен. Като приемаме от това да там някой, ще има ли един встъпителен членски внос? Или директно си е годишен? Така, мисля, че го четох в устава някъде встъпителен. Стъпителен ли? Съвсем няма да дадам. Няма. 50 лева. 50 лева. Второ предпределение. Чакайте, момичета, сега. Аз пропуснах нещо и благодаря на колегата. Значи ние в член 11 от устава сме записали, че членовете внасят встъпителен и годишен членски внос. В размер определен от общото събрание. Така че, ако искате да се върнем на устава, да имаме ли встъпителен някакъв членски символичен внос? Символичен. Да бъде. Да, за да не променяме там това. Да не променяме. И годишният членски внос. А годината как ще се определя? Календарна, водна, как ще бъде? Календарно ще си бъдеш. Крайна декември. Месец декември. Сега ще го обсъдим. Значи членски внос трябва да бъде от 1 януари. Така ли да го разбирам? Чакайте сега. Дайте сега размера. Обсъждаме размера на годишния членски внос. Значи, едното предложение е 100 лева, другото е 50 лева. Други предложения има ли? Няма. Така. Колко бяхме тук сега, защото тук ще има вече глас, преброяване на гласовете. Това е встъпителен, колко бяха? 17. Да можем да решим. Така. Който е съгласен, годишният членски внос да бъде 100 лева, моля да гласува. Ясно. 4. Да, другите супер. Да, ясно. Ясно. Който е съгласен, може му да прави се. Който е съгласен, годишният членски внос да бъде 50 лева, моля да гласува. Така, въздържали се? Няма. Значи 12. Така. Приема се годишният членски внос да бъде в размер 50 лева. Сега, тъй като в устава е определен, ние го приехме устава, е определен един встъпителен членски внос. Както каза колегата Соня, той да бъде един символичен. Нека да гласуваме и един встъпителен членски внос. Просто при самото приемане на всеки член на сдружението, той плаща един встъпителен еднократно, да. Еднократно встъпителен членски внос.
Така че предлагайте. Ми, ако искате, нека да останат 50 лева и за встъпителни. Не знам дали има. Ходене нагоре-надолу, вадене с техния документ, пращане на този документ, ако човека не е от София, така че това е за мен. Казвайте, ако имате. Добре, да бъде 20 лева. 20 лева, защото това си е ангажимент и на този, който ще го прави. А, моето лично мнение е 50 лева, но да. Така, значи едното предложение е 20 лева. Защото 50 лева си е нещо, което. Сега поне се занимавам с документи и знам какво е. Да, и знам какво е ангажимент. Това трябва да направиш, излизат допълнителни хартии и така нататък и така нататък. Но 50 лева, еднократни 50 лева, мисля, че не е проблем. Няма да се зарязва на колежки така към дружеството. Ами за повече да се зарязва. Заради парите ли? Ами вижте, сега тук колеги Ловджи не са безработни и не са такива, които да няма. Това е моето предложение вече, ако не е скъпо хори. Еднократните пари не са всеки. Ми в край на краищата нужда точно. Нали, целта на занятието е да. Ма знаете, сега по дружините, тук специално, защото има много такива, които имат документи, а няма дружини. За да ги поремат в някоя дружина, те плащат от рода и на 1000 лева встъпителен членски внос. Затова смятам, че нали, говоря, когато няма дружина. Това са съвсем отделни неща, но като членски встъпителен. Така че 50 лева, да. Това е абсолютно такива цели. Тук е пенсията, никой няма да даде 1000 лева, за да го приемат. Така, не са твърчащи. Така, две предложения има за встъпителен членски. Трето имаш? По-малко е. 20 лева. Така, да. Значи, гласуваме. Първото предложение за встъпителен членски внос 20 лева. Който е съгласен? Нека да гласуваме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Встъпителен. Който е съгласен за 50 лева встъпителен членски внос. 1, 2, 3, 4, 5. Определям встъпителен членски внос от 20 лева. Добре. Е, аз разчитам, че ще намираме за нашите така мероприятия, че повече спонсори. Много добре, че си е спонсори, защото. Виж сега, спонсорите не дават просто и така пари. Те трябва да бъдат убедени, защо това, за което дават пари, е ценно. И накрая трябва да бъдат щастливи, че си ги дават. Най-вече. Не, с усмивка да им вземе и мероприятия. И така. Приключихме и с трета точка. Четвърта точка – разни. Аз мога ли да попитам сега? Да. Значи, гласувахме членски внос от тук нататък. Имаме си правите на съвет. Кой ще събира, къде ще се събира, на сметка, на физическо лице и така. Как се допушим на тези неща? Така, трябва да се открия сметка сега на сдружение. Да, на сдружение. Той ще се регистрира вече, ще бъде към управителния съвет. Да, не, контролен, да. След всичките регистрации. След регистрации. Ето сега в точка разни, ако искате да си определим кога да бъде или да, управителния съвет да определя кога да си плащаме членския внос или до кога, от кога до кога. Или това ще бъде определено в правилника, но ние какво сега? Сега така и така сме се събрали. Това са неща, които са важни. Ако искате, мога да ви предложа, като членски внос се плаща от 1 януари до края на февруари, за да може да не един месец, защото, например, януари човек може да е труден. Труден месец. Затова казвам до края на февруари. Два месеца мисля, че е достатъчно дълъг период, в който всеки може да си извади своя членски внос. И членския внос важи от 1 януари до 31 декември. Точно. Така, за 5 година, срок за плащане, значи от 1.
като още едно предложение правя веднага, нека да е само по банкова сметка, защото най-лесно в смисъл се удостоверяваш. Първо се удостоверява, второ така най-добре се вижда кой го платил, кой не, а не аз ги дадох на един човек, ама той не ги предаде. Точно така. А не е по-удачно от декември на предходната година. Аз смятам да се съобразим с плащането, на другите сдружения ловни, защото там тази година, доколкото разбрах, до 31 декември трябва да са събрани всички такси. Тук няма вече от 1 януари. Всичко трябва да стане до 1 декември. Но те са регистрирани по закон за лова и става срока за това. Да, ако не пък да се разминем с тях. Нека да се разминем на 31 декември, от 1 януари пък остава наш. Си на наши да бъде по-натоварно. Точно така. Да, да си го гласуваме, искате ли? Срок за плащане на членския внос до 28 до края на февруари и по банков път. Съгласни се. Съответно, вносната бележка се изписва трите имена, така че всеки... Трите имена и ЕГН, че може да се изпише на вносната бележка. И е това абсолютно прегледно за основанието. Членски внос, да. Значи, като се извади банковата сметка, трябва само да не се избрате и номера и... Да, нали, затова тук върви спозрата. Ние записахме ли си електронните адреси? Не, не, адреси. А това е важно. А това е... Нищо де с телефона, така ще ви. Колежката Михайлов трябва да ги има. Само ако някой не е оставил електронни се... Аз мисля, че не е. Тук телефон оставих само някъде. Не, имаш ли не да писам тези закон? А тук не е. Добре, нещо друго? Приказвайте нещо, вече си говорим много по... Че имаме само да може една реплика. Заповядайте. Ще си избрали председател. Кой ще открива сметка, кой ще има подпис и така. Това става, да, това става на първото заседание на управителния съвет. Избира председател. Сега се избира. Дили, направете го сега, бе. Добре. Добре. Айде да приключим събранието и да продължим с заседание на управителния съвет, което ще бъде открито, разширено и така нататък. И там да изберем председател. Така. Някакви предложения, нещо е така, което някой от вас се чувства да сподели. Марали. Свързано с сдружението. По-скоро уточняване някакси. Значи ни на срещи понякога, например, може управителният съвет не само тук да стои, ами, например, има колежки от Велико Търново, от Благоевград. Ще ни поканите. Разбира се, ще самия управителният съвет ще отиде там на място. Да, да. Ще се види района, ще обиколим, може да се запознаем с другите колеги, нали? На гости. Да, това е някаква комуникация вече в цяла България, която може да става. Не само, че тук ще се събираме. Това ни е мисъл. Поканите към другите колежки, сдружения, към места. Значи в устава е записано. Това става вече от нас, като разпространяване на идеята. Те си подават една молба до сдружението. И след това ще бъдат разгледани молбите, като там се записва, нали? Членове на кое е ловно сдружение си. Тук вече ще искаме съдействие от Националното сдружение за информация, къде са колежките. Аз освен аз от моя край други не познавам. Да, господин Хико, може да отправим. Значи вие като се регистрирате, ако си оформите само документация, ще направите образец на заявление, ще мога да направите и в вашето справите. Да може да комуницирате, да ще ви даде към беда възписане за това, че трябва да си на здраве, да го декларира, че ако решите, да това правите на съвет, ще го реши след като се регистрира, след като се открият сметките на сдружение, защото всяка вероятност управите на съвет ще се събере, ще направи една програма за 2013 година за дейността на сдружението. Трябва да се направи финансовия план на сдружението на база на членския внос, който ще се гледате до февруари за какво си за своя съвет. Също ще направите едно общо събрание. Финансовия план трябва да е одобрен от общо събрание, не от управителния съвет. Така че вие ще се съберете по всяка вероятност месец март, за да уточните това.
И така и полека-полека. А вече по-нататък всички, които желаят други да членуват сдружението, чрез колежката Михайлова, имейла и го имате, тя съответно ще комуникира с управителния съвет и с председателя, може и чрез председателя на управителния съвет също се получава директно заявленията. Така че връзката ще бъде средство. Няма да има никакви проблеми. Ами, стоило си, колкото ви казах, тя да я остатък на данни са лъци. Трудна работа малко. Изпишем всички имена да ги пратим, обаче. Обаче вие от... Който желая, не е необходимо да правим масово слайд. И аз съм на това мнение, който желая и може да... Ние по принцип започваме съюзна планиране на дейността за 2015 година сега през месец ноември. Нашите програми за прояви национални, може би знаете, правим национални турнири по област Рълба, правим национални турнири регионални за изпитания за кучета, правим за Свети Хубер, правим национални регионални турнири по риболов, правим много прояви, ще ги видите. Значи ви да всякъде може да се включите. Второ, ако имате някакви съвместни дейности с вас, аз ви гарантирам, че ви подпомогна финансово, така че това трябва да се притеснявате също. Въобще, не би следвало да има. Дайте много идеи, искам. Дайте идеи, нещо, което да разнообразим живота малко. Второ, чрез вас бихме могли да получим повече информация за проблемите на сдруженията, на лова, за проблемите на организираните ловци и така нататък. Това са интересни моменти. Ще усвоим една международна среща с словашкия ловец, женски ловец, на всяка цена. Ще поканим нейния председател. Но Соня се казваше. Тя Соня се казваше. Соня се казваше. Тя е много интересен човек. Много запален ловец е също. Така че ще комуникираме, ще правим нещо интересно. Но направим с вас една национална ловна вечеринка, която ми е мечта много отдавна. На мен обаче все още не мога да я осъществя. Ще поканим, ще направим благотворително. Ще поканим само политици, фактори, ловци. Разбира се, ловци няма за него. Те всички са ловци, почти. Да, ще направим нещо подобно, ще направим нещо интересно, ще дарим средства за някои други, за деца или за нещо друго. Много неща може да смислим. Много. Много неща. След като се регистрирате, ще направим една хубава членска карта на вашия клуб. Ще се издадат членски карти първо на вас, които учредявате. След това постепенно. Чата ще тръгнат. Лека. В този дух ще тръгнат нещата. Ще бъде интересно. И ние вече ще се познаваме. Се познавате повече. Значи, това са контакти, разбирате ли? Това са много важни контакти. Да, така е. Помежду ви ще бъде много интересно. Не само в ловен план, а и в личен план ще се поставяте взаимодействия, контакти. Тези данни ви ги искаме, за да ви направим и един списък. Кой от къде, какво е, що е, телефони. Не ми беше удобно да питам кой какво работи, но вие постепенно ще ще си кажете. Защото да си бъдете полезни в живота, въобще не е необходимо само. Това ще си гостувате. Не е речено всички 20 дами да отидат на едно място, но в полето си посекалите помежду, ще ходите. Интересна неща се случва. Гоци Делчев, това отношение съм много активни, понеже имам поглед върху Гоци Делчев, преди всичко. В Габрово също има активни дами. Другите дами не знам как хора по общо събрание, чувам само някакви неща, но и каквото чета от вестник, разбира се, нашия вестник, където започна една рубрика за дамите, ако се заказвате. А рубрика пък за Гоци Делчев, ние дума, ни вопъл, ни стон. Нямате кореспондент, не сме ви много. Никаква. Намерете си кореспондент от Гоци Делчев, пишете едно дружество с много богата дейност, няма кой да ви пише. Съжалявам много, но нямаме вина, ние нямаме щатни кореспонденти, госпожо. Така че началото е хубаво и е добро и е прекрасно, а следващото в общо събрание, пък ако решите да членувате в националната организация, още по-хубаво. Това вече е още по-добре. В националната организация има още 10 риболовни клуба, които ще бъдат в националната организация, които са клуба по интереси, както вие в случая, сдружение по интереси. Така че тя е отворена в националната организация за членство. Така че тогава вече ваш представител ще бъде член на общо събрание на националната организация. Не, че сега няма да я каним приемно председател, ако ви изберете, които да успяват някакви ваши истории, някакви идеи, някакви ваши въпроси. Така че има широко поле. Аз се надявам, че вие ще съживите повече живота в националната организация, на национално ниво, извинявам се.
не на регионално, на национално, ще стане много по-интересно и ще ни бъдете полезни на нас като управител. Защото по принцип националната организация и издружението са малко консервативни структури. Разбирате ли, малко трудно навлизат новите неща, малко трудно навлизат и много, много трудно, да. Но включително и долу, когато попитах, нали, точно къде да отида. Лупава работа, каза човек. Глупава работа ли? Глупава работа. Или нас не задава този въпрос сега. Какво ще правите ли горе? Напрежението не беше просто. Ще му освободираме. Първо опростено, дойде да си смеято. Но сега ще го разбира, че с мъжа си, нали, двамата и така. А, добре, добре, ти щом си с мъжа си, може да. Направите на този разговор, искам да ви кажа, че... Искам да ви кажа, че за бъдеще са... Много битка ще има за устояване на лува. Знаете, че има сериозен натиск върху лува въобще в Европа. В рамките на европейската екологична политика, която е насочена към опазване на биоразнообразието, има страхотен натиск от страна на НПО-та. В момента вие знаете как НПО-та прокараха да се забрани лувът на мечка. Мечката расте популацията в България. И за да се лулува при тази ситуация. Мечка, значи мечка в Европа няма. В Европа няма бекас, в Европа няма почти вече зай, в Европа няма вълк, в Европа няма чакал, няма диви котки, много неща няма в Европа, а го в Западна Европа, не централна Европа. Но така иначе, поне сме част от Европейския съюз, аз не ги искам да кажа, че ние няма нищо, но поне сме част от Европейския съюз, всъщност вече нашето наследство, така. Следата на лула като дивеч, той вече част от европейското наследство. Затова опазването на някои видове и европейска политика вече. Не е просто политика само тук, а е европейска политика. А те действително ли нямат? Няма. Или така отчитат, че нямат? За да не се разбира? Няма. Но там има и страшно, има и много силни антидвижения срещу лула. Но какво иска да ви кажа? В момента вие ще ви помогнете страшно, но не водим битка с НПО-та, защото НПО-та печелат едни програми по различни, по Life Plus, по разни други, които ги знаете. Сега в момента спечели една програма за да спрем да ловуваме, се казва, скитащи кучета да ги видим. Значи ние имаме по таксация имаме към над 45 000 скитащи кучета. И правят опит да забранят, примерно, аз говоря за скитащи, не за бездомни, които са в градовете, това е съвършено друго. След това спечели са работа по един проект, свързан с ограничаване лова на вълка. Вълка в България популацията му расте вече над 3000 от таксация. Ние в системата на България следва около 230-240 вълка, различно по годините. Но ето правят опити да изпитат лова на вълка. Сега, сигурно не е далеч времето, когато ще кажете за чакала. Чакала е страшно много в България. Той е над 40 000 от таксация, годишно следва около 20 000 чакала. Значи страшно влияе върху дивеча. Ние разследваме над 200 000 птици, хвърляме около 2 милиона и половина средства за производство и разселване на птици и всъщност не можем да се справим както с косматите хищници, така и с останалите. Не говоря, че пък НПО-та масово пък разселват и грабливи птици по Южна България и така нататък. Въобще, значи да защитим лова е много важно за бъдещето. Нали? Разбрахте, това е смисъла на всичко. И в тази насока трябва да изваждаме ония ценности, които дава лова. Не кой колко убил, колко устрелял. Аз тук много се караме с нашата завтарска пръшка, като сложат едно, две, три, четири на пръшка прасета, особено на вестник на слуга и отзад се строят едни така ловци. Хубаво, това е така, но и някой пък даже възседне някой прасе, което не е много етично за възпитанието на обществото към нас и обратно, така нататък, и за лова въобще. Така че в системата на лова ще имаме дискусии, ще устояваме много неща. Лова преди всичко е едно друго състояние на духа за мене. То е една връзка с природата, едно общуване и така да ми го спира. Може се спира на тази тема, вие за това знаете и също. Така че има много неща, по които ще ни бъдете полезни на национално. Просто да ви кажа, защото си има проблеми, времето се променя, нещата се променят също. Идват нови изисквания, идват нови нормативни документи. Аз на нашите щатници много често съм казвал и го повтарям всеки път, че ние работим по две директиви. Едната е директивата за птиците, другата за хабитати. И заедно стоим около 8 конвенции, които касаят лова, които много малко ловците знаят за тях. Почти нищо не знаят. Аз като им казвам на ловците, че дойде време, когато
има една конвенция, която е забранено да се обработва отстреляне дивеж в поле, в гората или в природата. И трябва да има специализирани такива планети, където да се кара дивеж, за да може да не се замърсява природата. Те ми се смеят просто, да не разбираш. Но така и иначе, в момента това е въведено и в България е въведено в държавните структури за онова месо, което отива на пазара, защото иска се много строг контрол. Значи по този въпрос иска много строг контрол и в тази връзка това го има вече. Ние в студен кладенец също сме направили така, още не сме оборудвали, иначе ще дойдат от ветеринарите и ще ни забранят още ловуването на дивеч. Сериозно се обсъжда в Европа смяната на уловните сосни като канцерогени и така нататък. Това и се страхотна пропаганда срещу това да се променят уловните сосни. На някакво заседание на Европейската ловна организация това въпрос го обсъждаме. Има много различни мнения по този въпрос, което означава смяна въобще на системите за оръжие. Така че има много теми, които ние ще ви запознаваме, ще ги дискутираме с вас. Ви ще давате долу мнението, като комуникирате с муците долу също ще ги информирате. Така че много ще бъде полезна съвместната ни работа с вас. И в този смисъл, покрай всичкото, ще се правим и хубаво нещо, интересно, някакви турнири, някакви състезания, някакви празници и така нататък. Ето Гоце Делчев, както поканите тогава сумата хора да гледат как стегат, събрахме таксите, ето едно финансиране. Тя таксата се роди такава така. Движение, защото... Ето това са, ако имате някакви други въпроси към нас, аз говоря съвсем свободно с вас, като един от вас, като колега, като ловец. Ние приключихме един много голям проект за планински гиклик, да ви кажа, да ви подбира. Че да, пусни чашка с вино, да пим пълно вино. За близо 800 000 лева. За 3 години на територията на 22 сдружения и 100 няколко ловностопански разсъдни с опазване на природа. Съдно с запазване местообитанията на планинския гиклик. В момента имаме 4-5 проекта в Министерството на регионалното развитие, включително и трансгранични проекти имаме с Турция, с Сърбия и така нататък. За съжаление все още не минават, нали? Не знам там де са малко по-сложна работа в България, но както и да е. Така че и в тази насока търсиме. В момента работим един страхотен проект с една община Ябланица Ловешко, който е проект на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури за около 800 000 лева. Най-просто казвам, трябва да покажем на света, че българина обича да консумира риба или поне да популяризираме консумирането на рибата като ценен продукт. Знаете, тъжният въпрос е много сериозен в света и в Европа. Той е основен в храната на много европейци, така нататък. Така че тази насока също работи. Много не е слава страницата, все още не е слава страницата, но на това ще трябва да я оправим нея. И още горе-долу така. Нещо друго, което бих могъл да ви кажа, тези средства, които се събират сдруженията, нещо, което се шири масово. Маско, това не го записвай, бъде ли? Ще си говоря свободно.